Искаш различен тристаен апартамент? Влез с мен. Последен етаж, вход директно от асансьора. Сега ще ти покажа нещо специално. Тук все още няма мебели, но има нещо по-важно. Светлина и простор. Тук ще е кухнята, място за закуски и стая за мечти. Южна тераса с гледка към Родопите и двете тепета. В Пловдив няма много такива места, а още по-малко с въздух, простор, тишина и слънце като това. 2 спални с 2 бани и просторна дневна. Този апартамент е празен, но не защото му липсва нещо, а защото чака теб. Ако усещаш, че това може да е твоето място, обади се. Или още по-добре, ела и го почувствай.